Първото ти име. Димитър. Игор Кестимов. Анна. Владимир Кръстев. Мария. Валентина Кефа. Денис Сейфулин. Олег. Откъде си? От Украина. От Украина. От Украина. От България Видин. От Русия. От Украина. С Украина. Молдова, Кишинев. На каква длъжност? Управител. Брокер. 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 Брокер съм. Брокер. Брокер. Колко време си в агенцията? В агенция от 10 години. 4 години. В сентябре будет 2 года. 5 години. Но около 5 години. Около 3 години. Один місяць. 5 години. Опиши работата си с едно изречение. Стрес. Много лека работа. Удовольствие и хорошее настроение от клиентов. Иногда с приятными сюрпризами. Работата е много интересна и най-хубавото е, че всяка сделка за тези 5 години винаги можеш да научиш нещо ново. Интересно. Не само продаваме апартаменти, но намираме правилно решение за наши клиенти. Працюй, заробляй гроші. Намиране на нов дом за моите клиенти. Дали е за найем, дали за покупка, но със сигурност намиране на новото им, така да кажем, място, където ще се чувстват супер комфортно.